Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео. Радвам се да ви видя, от доста време нямаше видео, но просто имаше много работа, която трябваше да свърши. Съжалявам, ще се опитам да качвам по-често. Сега голяма гордост за мен е да ви представя темата, която гласувахте на трето място. Първо и второ вече ги минахме и сега остава да ви направя ново видео, защото имаше толкова много хора, които искат да знаят къде да се преместят или кои са най-хубавите, добре развиващи се градове в Германия. И днес съм ви приготвил 6 различни критерия и днес ще ви представя къде е най-силна икономиката, недвижимия пазар и медицината. Ще ви представя също кои области са най-богати, къде се живее най-добре за най-малко пари, много хубава класация, най-красивите градове ще видим, коя област най-се харесва на германците и кои градове се развиват най-бързо в Германия. Първо нека да започнем с статистиката, къде най-много процъфтява икономиката, къде недвижимият имот, пазара за недвижимите имоти е много стабилен и къде медицинското обслужване е най-доброто в страната. Точно в кои градове не се прави абсолютно никакъв компромис с цената. Там се иска най-доброто и там има най-доброто. И на първите 3 позиции имаме Мюнхен, Инголштат и Штутгарт. След това са Ерланген, Франкфурт, Регенсбург, Волфсбург, Улм, Дармштат и Хамбург на 10-то място. Също така, ако ще се местите в тези градове, си пригответе малко от тези работи, защото парички ще ви трябват малко повече в тези градове. И тук сега ще ви покажа също така едно интересно проучване. Тук може да се види как се развиват повечето градове с над 100 000 население в Германия. И тук искам да отбележа, че говорим само и единствено за развитие. Колко бързо се развиват градовете. На първо място имаме Мюнхен, второ място Инголштат, на трето място Штутгарт, четвърто Ерлинген, пето място Волфсбург. И колкото по-надолу отиваме в класацията, толкова по-малко развитие има в тези градове. Не, че са ужасни градове за живеене, просто няма развитие там и просто едни градове са по-развити от други. Също така сега съм ви приготвил една интересна статистика. От тази статистика може да разберем коя област е най-богата и също така кои области имат най-богати жители, като се разделят паричките, брутния вътрешен продукт на областта на нейното население. Като разделим брутния вътрешен продукт на населението, да кажем област Хамбург има 64 576 евро на човек, Бремен има 49 570 евро на човек, Бавария има 45 810 евро на човек, Баден-Вюртенберг 44 886, Хесен 44 806, Норд-Райн-Вестфален 38 645, Берлин 38 032, Нидерзаксен 36 164, Зарланд 35 460, Норд-Райн-Вестфален 35 455, Шлезвиг-Холщайн 32 342, Заксен 29 856, Тюринген 28 747, Бранденбург 27 675, Заксен-Анхальт 27 221 и Мекленбург-Форпорман 26 560. Също така съм ви приготвил една много интересна таблица за тези хора, които искат висок стандарт на живот, но не искат да плащат за него. Защото сами се сещате, ако искаме висок стандарт на живот, ако искаме всичко да ни е скъпо, да ни е хубаво, да ни е готино, отиваме в Мюнхен, само че в Мюнхен трябва да продаваме по един бял дроб на месец, да може да си позволим найма, водата и там каквото друго може да си плащаме. Затова тази таблица показва къде стандарта на живот е висок, но месечните ви разходи, които имате за вода, ток, квартира и всякакви други неща, е нисък. Така че хем спестявате пари, стоите на ниски разходи, хем имате един висок стандарт за живеене. Затова тази таблица е просто прекрасна. Ще ви кажа само за топ 5 градовете по тази таблица, после ако искате да си видите малко по-подробно, може да спрете видеото и да видите горе-долу до 16-17 място, кои градове са добри и не са чак толкова скъпи. На първо място имаме Волфсбург, горе-долу ще ви трябват по 1090 евро на месец. По качество на живот е на 7 място и по издръжка на живот е на 13 място. Мюнхен-Гладбах до Дюселдорф, горе-долу ви трябва 900 евро на месец. По качество на живот е 59 място, но за това издръжка на живота е на номер 1. Там ще ви е най-евтино. Ерлинген е на второ място по стандарт на живот и издръжка на живота на 35-то място. Оснабрюк, горе-долу 1000 евро ще ви трябват на месец. 38-то място за начин качество на живот и четвърто място за издръжка на живота. Вупертал е 52 място, ако говорим за качество на живот, но е в топ 3 колко ще ви струва живота там. Тази първата скала начин на живот в сайта пише, че се измерва
стандарта на живот като цяло, заплатите как са, недвижимия имот, пазара как е с жилищата, как е медицинското обслужване в самия град и още няколко причини, свързани с социалния живот, просто къде ще живеете най-добре за тези парички. А втората измерителна единица за издръжката на живота просто означава къде е най-евтино, къде, с колко парички ще ви трябват на месец. Нали ще ви трябват 1000 евро, нали ще ви трябват 800, нали ще ви трябват 1500. Ако на вас не ви пука за финанси, ако на вас не ви пука за стандарт на живот, за недвижимия имот, за икономика, за не знам с какво, за вас най-важното е да живеете в един красив град, в който може да се разходите, в който може да пиете една бира на центъра и просто да се наслаждавате на сгради, на реки, на не знам с какво, което нещо красиво да има в града. Немците гласуваха в едно доста голямо и мащабно проучване и точно избраха 10 най-красиви града в цяла Германия. И немците избраха като най-красив град за цяла Германия Дрезден с оценка 1,6, Штутгарт е с оценка 1,8 на второ място, Мюнхен също има 1,8 на трето място, Хамбург е на четвърто място с 1,8, Дюселдорф е на пето място 1,9, след това е Бон на шесто място 1,9, Кьолн 2,0, Хановер 2,0, Лайпциг 2,0, което лично според мен е доста надолу, Лайпциг е доста красив град, и Франкфурт 2,1 взима едно стабилно 10-то място в Франкфурт. Тъкмо сме споменали Франкфурт, аз ще съм другия месец във Франкфурт, ще ходя да разглеждам там едни неща. Ако случайно остане време, ще ви заснима няколко кадри да ви покажа горе-долу какво случва в Франкфурт. Също така съм ви приготвил една друга статистика според немците, кои са най-красивите области, кои области най-много обичат и кои области най-много мразят. Немците гласуват като най-красива област Хамбург с 59 точки, Берлин на второ място с 40, Баден-Вюртенберг получава 38, Шлесвиг-Холщайн на четвърто място 36, моето любимо Шлесвиг-Холщайн, колко ми липсва в Северна Германия. Бавария на пето място с 36 оценка, Норд-Райн-Вестфален 29, Бремен 28, Лидерзаксен 27, Райнланд-Фалц 27, Хесен 24, Зарланд 11, Меклебург-Форпорман 8, Тюринген 4, Бранденбург минус 1, Заксен минус 7, Заксен Анхалт минус 13. И това е края на видеото. Ако ви е харесало, ударете един палец нагоре, споделете го с някой приятел. За сега, благодаря ви за вниманието и до скоро!